Добър вечер, уважаеми зрители на телевизия Дартс. Вие сте с спортното предаване Темпо. Аз съм Борис Николов. През следващите минути ще бъдем заедно. Разбира се, днес ще обърнем внимание на случващото се в Пирин. Успяхме, разбира се, през седмицата за вас да запишем и новият кандидат, старши треньор Наджи Шенсой, който все още чисто документално не е оправил нещата с орлетата. Той изгледа контролата за септември си митли от скамейката на съдиите. Имаше поглед върху нещата, безспорно. Вчера ЦСКА пък гостува в Сандански на местният Вихрен, където Огън и Жупел изляха върху червените през седмицата от Санданският лагер. В край на краищата армейците взеха своето, победиха с 5-1. Мненията събрахме, разбира се, за вас след края на този матч. Сега обаче нека да насочим вниманието си към контролата, която се игра на стадионът в Покровник, именно между Пирин Благоевград и Септември Симитли. Матчът беше между последният в А група и последният в Б група. Така драматична победа за Пирин с 4-3. По всичко имаше и голове, разбира се, цели 7. Единият от който беше от Дуспа за отборът на Пирин. Благо Енаков я реализира. Но безспорно новината от този ден бе дебютът на Наджи Шенсой, повторен. След малко ще го чуете. Култов, разбира се, Наджи Шенсой. Особено ние журналистите не можем да се оплачим от него. Благодатен е на разговор. Определено му се отдава това да говори. Както и да е, в край на краищата Наджи Шенсой сега ще бъде треньор на Пирин. Документацията се опитва да се оправи на косоварят и той да води орлетата още в матчът срещу Берое Стара Загора, който не изключително важен ще бъде за Пирин. Тук трябва да отбележим, разбира се, че мисля, че почти всички футболисти, така, които са в наличност на орлетата, взеха участие в тази среща. И другото, разбира се, което е доста важно да кажем, щабът на Наджи Шенсой в Пирин. Той ще бъде заедно с помощник треньори Добри Митов и Стефан Гошев. На местото на Стефан Гошев пък в юношеската формация на Пирин. Един от бивши футболист на Орлетата, Лъчезар Давков, който си спомняте игра до завидна възраст в Пирин. А той ще поеме юношеският отбор на Стефан Гошев. Двамата, Гошев и Мито, вече са подписали договори, което от своя страна означава, че след като бъдат изяснени и нещата около Шенсой, той ще започне активна работа в Пирин Благоевград. След края на тази контрол, освен Шенсой, записахме, разбира се, и старши треньорът на Септември Симитли, Йордан Боздански. В момента Септември се намира на последното място в Б група, без победа, както и Пирин. Така че ще бъде наистина интересна и битката във вторият ни футболен ешелон. Сега обаче нека да насочим вниманието си първо към Наджи Шенсой, с негови първи култови реплики за убийства, за връщане на место престъпленията. Нека да го чуем, разбира се. След това, разбира се, и Йордан Поздански. Виждайте сега, психология като наука казва да убойца, кога върши злочин, убойство, той се връща на също место. И аз се върна на место, кога съм правил убийство тук. Убийца така се връща на место. Да. Така е това. Го вуче место, зато што направи убийство тамо. Я се върна на место, така. Имахме много убави успомени.
преди 5 години. Беше нещо слична ситуация. Трудна малко и може ли Брешенство да направим нещо? Падаме ние психологически, страх. Обаче нещо паднахме, него знаете да стигнахме да играеме финале на купа. След това тази работа тръгнаа всички. Спас Делев не беше никакво име в България. Ако се сещате, Галчев, Бодуров, всички стигнаа. С тази работа стигна и да направят и кариера и така. Дойдо сега по втори път, повече, право да вам кажем, едно предизвикателство, един челендж, то казват англичани, да направимо, да повторимо същи успех, кога направихме и първи път, кога дойдо. Може да е малко по-трудна ситуация, него што беше тогава, обаче имамо опит, имамо желание. Ништо не е невозможно. Зашто са ти големи фирми Adidas, Nike, затоа што погледате пароли impossible is nothing, ништо не е невозможно. Just do it или Nike, тоа су големи пароли. И ајде да се опитваме, затоа што имат потенцијали негде около 70 точки, 70 и кусур точки тамо, да се узмет. Много още и не треба да се предаваме, ще се опитваме. Много обичам една филозофија, аз да казвам да кога те фрлат у вода, да не се давиш. Ако не плуваш, ќе се давиш. И смо фрлени сега у вода некад само, обаче не смо се давили, него ќе се опитваме да исплуваме. Много се радвам што ќе да работим со същи стручни штаб, со Добри Митов, Стефан Гошев. И аз мисля да ако будемо трпеливи всички заедно, кои всички руководители, фенови, всички кои обичат Благоевград, вие журналисти, и ако будемо само малко трпеливи, и аз мисля да ќе да успееме. Ще има ли двойно убийство? Двойно убийство ще направите ли? Браво, браво. Се справяме да направим двойно убийство. Че си принципен човек, кой не дава да му се мешат в работа. И позволиш и на този втори път, кога си тука, некога да си бръкал стручния щаб. За състав, за това. Не. Той се знае. Слушайте, не съм ни неки твърди по принципите. Обаче, нормално, кога, къде може. Разбирате ли ме? Ако един руководител ти казва, слушай, имамо два много качествена футболиста. И ако ние планираме, имаме например, ти ви казвам като пример, имаме, не следват скаути от Барселона, от Англия, да ги виждам такви таленти. Ајмо малко да, ако може да планираш да повече млади да играе. Тоа не е бркање на състава, него тоа е планирање на работа. Разбирате ли ме? Обаче директно не Стефан да игра, него да играе Иван. Тоа е веќе бркање. Ајде да ги не мешаме поимови, него знаеме работа, нормално да не подаваме одступки од наша работа, те знаат да, зашто су ме викнали, затоа што ми знаат принципи. И аз мисля, ако направиме едно големо ние, всички структури, руководители, ние стручни штаб, футболисти, фенове, вие журналисти, цел град, ако се малко покажемо желание и хтење да останеме, ќе останеме. Да направиме едно големо ние. И, много ќе стане лоше, ако се мисли така сега, дојдоа сега стручни штаб, нади што направи тогава, ајде да го гледаме ние што прави тоа сега. Не смемо тоа да направиме, него всички заедно направиме едно големо ние и ќе виждате да се сумњавам 5% да се сумњавам да нечемо да успееме, верувајте ми, днеска веднага ви тргнам, него немам ни трунке сумњи да неќе да успееме. Само трудна е работа, да се знае. Да се засили селекција там каде не достига. Треба ли на многу убав вопрос, нормално да качество е качество. Мерцедесот си е Мерцедесот, трактора е трактора сега. И нормално е да паралелно на тази работа што мислимо ми е да поставимо тука и нормално е да и паралелно да трсимо нека појачања кога виждаме да што на каква позиција што ни треба, а обаче вие знаете да не може сега затоа што до јанвари не може да се посилиме, него сега до јанвари да паралелно од сега да трсимо
такви футболисти кои не требат, кои би, кои би верно ни подава нека, нека сила. Да. Свободни агенти може да взимеш сега? Влади Златинов? Може, зашто да не може? Отворени смо на, на сека опција која може да нам помогне од тази ситуација да излиза Пирин Благоевград, аз сам отворен, право да ја кажам. Зашто се не ви да се върнеш в Благоевград? Ти беше в Азербайджан, Албанија, Генчербир лиги, значи не е за пари, нали така? Да, виждате сега, аз сум професионален треньор и живеем во Истанбула, знаете да сум од Призрен тука и нормално, професионално се одношим, работих, направихме убава работа тука, право да кажа, кога тргна и во Албанија, што беше малки един одбор, помалки од Пирин, Пирин не е малки клуб, тој беше помалки и пак со този одбор стигнахме да играме финале. Стално работим, перманентно работим, малко, много малко почивам и пак дојдох да работим и пак казвам да не се сумњавам да не ќемо да успееме. Не се сумњавам. Обаче треба всичко што каза, всички ти структури да, ми, да нам помогнат нас, на нас. Има ли потенцијал от този отбор којто водихте преди? Има ли нешто общо, смисъл, като футболисти намирате ли? Да, виждайте, да. Има малко разлика, право да кажем. Не би сега подробно тука, не би било уместно да кажем каде са сега разлике, да упоредим два одбора. Обаче, нормално е да има. И на тази позиции кои ќе се покушамо да се посилиме, што значи логички, значи на тази позиции су имали поубави футболисти порано. Разбирате ли ме, да? Малко, се извинявам, малко дипломатски беше. Да, одговора малко дипломатски, обаче, да, ако е достатично... Значи, с две думи, добие с ноктови. Да. Еми ние и в първенството така вкарваме по два, но допускаме пак три или пак два да ни изравнят, така че при нас, пак казвам, ние трябва да се поработи изключително много в фаза защита. Мисля, че в фаза атака така се получават нещата. Господин Моздански, вие имате обаче добри хора, поне като имена в защита. Как си обяснявате този срив ли на отбора? Какво е точно? Еми, мисля, че не вървеш по-точната дума, която така може да се характеризира, така че мисля, че пак казвам, трябва да се работи в защитата. В фаза атака сме така много по-добре, но да, имаме така изпълнители в фаза защита, но явно се допускат елементарни голове и грешки. Не мога да не те питам, днес играха последния в Европа, последния в Б. Отговарят ли тези позиции на играта и на двата отбора? Ти ги познаваш и двата отбора? Изключително, пак казвам, това место, което е на Пирин в А група и нашето последното место в Б група не отговаря. Значи има така, пак казвам, за А група не мога да ги коментирам нещата, но при нас специално има много по-слаби отбори от нас, но така е, че ние сме на последно место в момента. Безнадежна ли е каузата за двата отбора? Не. Мисля, че така и те разполагат така с добри футболисти. Ние имаме добри футболисти, добър отбор. Дай Боже нещата да се получат от следващия кръг нататък, да се казва. Темата за Пирин, разбира се, ще я следим и през следващата седмица. Знаете, че Пирин домакинства на отборът на Берое Стара Загора. Матч, който ще бъде следващия понеделник. Всичко преди матча по-точно ще го видите в Темпо. Следващия понеделник от 19 часа в обичайнията час, разбира се. Сега обаче нека да насочим вниманието си към Сандански, където през седмицата, вчера гостува ЦСКА там, та през седмицата от отбора домакин Вихрен обявиха цени на билетите от 10 лева, които последствие бяха свалени. Това са абсолютно ненужни работи. Да се използва, че ЦСКА сега е в криза и че е в В група, и да се надуват цени на билети, ми звучи супер странно. Разбира се, и така малко разочароващо беше, че имаше около 300 фенове на ЦСКА. От ръководството признаха в последствие, че са очаквали поне 1000-2000, само че те бяха около 300. Та, общо взето само приказки преди мача. Армейците, разбира се, спечелиха безапелационно. Още първото по време си поведоха с 5-0. Последствие дори си вкараха и автоголта. За първи път и през този сезон ЦСКА допусна гол в своята врата.
без поражение, напълно нормално, един от грандовете в родния шампионат, на първото място в югозападната В група. Само че така интересното около мача беше по-точно преди мача. След падналия дъжд, огромна локва около стадиона в Сандански, нека видим кадри. Та тази локва малко или много попречи така на феновете, създаде им едно неудобство. Но в края на краищата всеки желаещ от агитката на ЦСКА стигна до мястото си и изгледа тази победа поредна за армейците с 5-1 над Вихрен Сандански. Нищо ново под слънцето, само ви казах, че ЦСКА допусна за първи път гол в шампионата на югозападната В група. Нека сега да чуваме и старши треньорът Христо Янев и колегата му от Вихрен за мненията им след края на този матч. Господин Янев, първи допуснат гол. Това може би е събитието в този матч за ЦСКА, въпреки че показахте отново много добра игра и карахте много голове, но допуснахте първи гол. Най-важно, че победихме, вървим напред и от тук нататък следваме целите. Очаквахте ли по-голяма съпротива от Вихрен? Доста закани имаше през седмицата и с оглед на временното класиране Вихрен е един от първите отбори. Играха толкова, колкото ние им позволихме. Момчета справиха страхотно първото полувреме. Сами виждате, че терена е в доста тежко състояние. Получиха си добри комбинации, много красиви голове и напълно заслужено и така закономерно победихме с такъв резултат. Успяхте ли да се храните сили? След седмица е голямото дерби с втория Витоша Бистрица. Попитвате вече и да давате шанс на всички футболисти. Още от първия матч даваме шанс на абсолютно всички. Виждаме, че сме равностойна група с много добри футболисти, макар и някои от тях доста малко като години. Така ще продължаваме за напред. Тази цялата ситуация около ЦСКА, как се влияе на момчетата? Смисъл, неясното бъдеще, така да кажем. Как се отразява? Да? Как в тренировъчния процес, вие чисто като психолог, така да го кажем, един вид? Както виждате, момчета реагират адекватно на цялото това напрежение, което създава около нас. Вършат си работата перфектно и това е моето желание, така да продължаваме като отбор и те като футболисти да се развият по този начин. А коментирате ли вътре в съвлекаване за това, което се случва извън терена? Всякакви неща си коментираме. Кой къде ходи, с кой излиза, какво се случва в публичното пространство. Това са неща, които са важни за нас и ние подхождаме с така нужното внимание към тези неща. От вечния враг, въпреки че е извън футбола, Тодор Батков вчера призова дори на ЦСКА 2-3-7 да се прекръстите, ако трябва. Това не мога да го коментирам по никакъв начин. Има ли нещо, от което не сте доволен от днешния матч, което трябва да подобрявате? Има неща, които вътре в съблеканата ние ще си кажем, които ще поработим върху тях през следващите дни. Винаги има по нещо, което трябва да подобряваме в играта, ако искаме да израстваме като отбор. Не може да задоволяваме с едно и също ниво. Господин Ангелов, въпреки че сгубихте, ви сте първият отбор, който отбелязва на ЦСКА голове група. Това е радващо наистина за отбора, но така и малко нерадващо е резултата, с който загубихме. Просто не беше идеята така да допуснем толкова ранни голове и мисля, че там се пречупи нашия отбор с първите два ранни гола и след това, знаете, също отбора на ЦСКА е трудно да си играе при такъв негативен резултат. Даже мисля, че второто по време така се умяха, даже момчетата тръгнахме да се надиграваме с ЦСКА и се умяхме да отбележиме така гол и създадохме 2-3 ситуации, които пак така смея да твърда, че се представихме на едно добро ниво, особено второто по време. Не смятате ли, че това, което се случи през седмицата, оказа някакво влияние и на двата отбора, разбира се, на ЦСКА обаче положително? За предвид? Тук приемам предвид това, че трябваше уж да се правят някои неща по стадиона, пък не се направиха, от Вихрен отказаха, цените на билетите едни, после други и така. Ами аз тук не знам защо така се получи такива информации. Аз не мисля, че и тук е момента, нали, да поздравиме и така и нашите фенове, първо и феновете на ЦСКА, тук едва ли не. Имахме информация, че ще дойдат 1000-2000 души, ще има зулуми и така нататък. Вие сами виждате какво европейско поведение от двете страни и мисля, че нашето ръководство се справи напълно с организацията и това. Но не мисля, че е повлияло това, защото ние се опитахме да държим отбора на страни от тези неща и те ни най-малко са били ангажирани с това, което
се случваше през седмицата. Завършваме днешното издание на предаването Темпо. Казах ги вече в началото на днешното издание. Очаквайте следващия понеделник всичко около Наджишен Сой, около Пирин. Това, което се случва на Дъбравска 1, напълно нормално. Наш екип ще следи какво става на стадион Христо Ботев. Документите на Наджишен Сой, разбира се, всичко преди матчът с Берой, който казах ви, от огромна важност, ако Пирин наистина може да се спаси в тази А-група или поне да отиде на бараж, където знаете, в един матч нещата, доста неща може да се случат. С това се разделяме за тази вечер. От мен Борис Николов, колегата Николай Димов, който бе зад камерата тази вечер. Желаем ви лека и спокойна да бъде тя за вас и ни очаквайте отново следващият понеделник. Довиждане!